Добро утро, уважаеми зрители! Ние сме Павел Колев и Цака. Добро утро и от мен започва лотарията с касови бележки на Националната агенция за приходите. Надяваме се, че сте регистрирали достатъчно бележки през миналата седмица и месец, защото днешния ден цели две награди. Една прахосмокачка робот, която е толкова интелигентна, че нищо чудно от следващия понеделник да дойде да води предаването заедно с нас и месечната награда от 2000 лева. Нека сбъркаме хубаво всички регистрирани, за да разберем кой ще грабне първата награда. Уважаеми зрители, докато чакаме да разберем името на щастливеца, ще ви припомним, че броят бележки, които можете да регистрирате на Касово МБГ е неограничен. Ако плащате с карта, можете да регистрирате и разтръската от посттерминала. Така с едно плащане отделяте шанса за печалба. Всяка регистрирана бележка от своя страна участва в теглената за три награди. Седмичната, месечната от 2000 лева и годишната от 50 000 лева. Това означава, че дори да не спечелите нищо през годината, вашите бележки участват за теглината на голямата награда. Затова това пазете всяка ваша бележка, която регистрирате, защото това е доказателство, че точно вие сте печеливши, ако ви изтеглим. И така е време да видим кой ще по посмакачка работа. Това е напрежение и пауза. Цък! Цък! М. Нецова от град Русе с бележка за Лев и 79. Честито! Честито и от мен. Стартираме с бъргото отново, за да видим кой ще грабне и 2000 лева. Уважаеми зрители, а, виждате, че касовите бележки имат много висока стоеност и могат да ви донесат тези 2000 лева, например. Да, за това не забравяйте, че търговците са должни да ви издават касов бон. А ако не го направят, изисквайте го от тях. А ако и това не помогне, винаги можете да подадете сигнал на телефон 0, 700, 11, 700. След като подадете сигнал от Националната агенция за прикател, ще се погрижа да направят всичко възможно по случая. Време е павка и ние да направим една проверка. А именно, кой е късметлията и кой ще грабне месечната награда от 2000 лева? Напрежение, пауза, напрежение, пауза. Цък! Цък! В Станилова Ангелова от град София с бележка за 17 лева и 76 стотинки. Честито. честито, честито. Напомняме, че според закона всички награди в флотарата се облагат с данък. Това беше всичко за днес. Ще видим има... следващия понеделник. Довиждане и нека късмета бъде с вас. Чао!